точно не знае. Доста тихо е тук, а? Да, всички дечица танцуват зимния си танц. Юхо, моля. Едно. Ти беше на шоуто на Килър, нали? Често гледам шоу. Работя тук. Не, беше дошла с Райан. А, да, тогава. Не ли учиш първа? Защо не си във Великия зимен дом? Сложно е. Или пък не. Момичето, което харесваме, е влюбено в друг и вероятно ще го обича винаги. И сега твоето момиче е на бал с другия, а ти си тук. Ако преди не те е обичала, тази проява на смелост и отдаденост определено ще свърши работа. Долавям лек сарказъм. А какво да направя? Бъди мъж. Държи столата и се бори за нея. Не съм много по борбата. Вярно, че изглежда медер, но просто имам широки ramена. Не, имам предвид, че тя няма да залипне по теб, ако не си сам да я хванеш. Добре, поне да го заплаши, че ще се бие. Дори да се стигне до мой стеско, няма да ми се опре. Благодаря. Какво ли каза? Виж, градинарът ми. Господи! Гледай. Джими, Не. пусни ме. Да. Джими, трябва... Какво? Да притесниш Мариса? Когато ние бяхме деца, никой не успя да ни я раздели. Първо не е същото. И второ, аз не съм градинарът в тази история, едва ли. Нашите заплашиха да ме лишат от наследство, ако не скъсам се.